Само ще започна този репортаж с щрихи от тренировката на рускините вчера. Изключително физически зле изглеждаща Канаева, защото претърпя сериозно вирусно заболяване, като че ли все още я болеше гърлото. Беше много отпаднала. Кондакова, която миналата година спечели тук, а този сезон не е особено убедителна, има и доста слаби състезания. Буквално се влачеше на килима и с най-сериозно присъствие на тренировката беше Дария Дмитриева. Днес абсолютна промяна. Дмитриева направи грешки, Кондакова е в изключително добро състояние, поне на фона на това, което направи Дмитриева.